На 25% съм от Kiss the Basilisk. Малко съм объркана. Тръгнах с нагласата, че книгата ще бъде доста дилетантска, а всъщност е бая приятна. Изказа на Страуп е доста непретенциозно елегантен, а самите описания на секс сцените не са вулгарни. Вместо да се затъква на някакъв пюр смът, всъщност попаднах на някаква доста прилична еротика. Образите със сигурност не са шедьовър, доста са преекспонирани. Ситуациите също са смущаващо патриархални и мизогинистични, но като цяло концепцията е интересна и те влича да четеш. Преди да се усетя, вече бях стигнала до 25%. Книжката не е тъничка, че да кажеш, че това бързо се получава. Увлекателна е. Кой да предположи? 50% от Kiss the Basilisk. Първо нещо любопитно, което разбрах едва с нощи. Kiss the Basilisk всъщност не е оригиналното заглавие на тази книга. Тя била прекръстена след като става traditionally published. Оригиналното заглавие на книгата е Split or Swallow. По този начин се е казвало, докато е била все още independently published. Това е заглавието, с което и аз се знаех. И когато започна да се бучи адски много покрай Kiss the Basilisk, всъщност си мислих, че става дума за тотално различна книга от Split or Swallow. Едва вчера успях да навържа двете неща. Дай сега вече да си поговорим за самата книга. Стигнах до 50% на Kiss the Basilisk. And things are getting kinda weird. Още от анотацията става ясно, че имаме две враждуващи фракции. Тази на хората и тази на базилиските. Тези две фракции са в много нестабилно примирие след някаква много велика война, в която хората са победили. В резултат на това, базилиските всъщност са подчинени на хората. И към настоящия момент тяхната роля е да действат като секс трейнери на евентуалната съпруга на потенциалния нов крал или нещо такова. Супер безумно е. Има 12 жени, които се надпреварват за сърцето на принца, който принц, след като се ожени за една от тях, ще стане крал. Но принца вместо да базира своето решение на база нейните качества или на нейния характер, той ги базира на нейните сексуални умения. И научаването на тия сексуални умения става чрез базилиските, чиято пък култура от своя страна е изцяло базирана на секса. При тях цялата им иерархия е установена на това колко точно добър си в леглото. В общи линии най-добрият баче е краля. Как точно преценяват това и как точно се борят за първенство, историята мълчи. И в целият този контекст имаме главната ни героиня Тем. Тя влиза в този конкурс в общи линии с идеята, че иска да спаси майка си от бедност и от остракиране. Защото майка е самотна майка и Тем е извънбрачно дете. Ако някой може да ми обясни как точно става номера в една вселена да съвместиш някакъв зверски консерватизъм, в който жените да бъдат отхвърлени за това, че имат деца извън брак, с това жената, която евентуално ще стане кралица, бива оценявана на база на това колко точно добра любовница е, ще съм много благодарна. Също знаеш какво? По-добре не да си задаваш прекалено много въпроси, защото в момента, в който започнеш да ги задаваш, този свят ще се разплете така като стара плетка. Нищо няма да стане от него. Както вече казах, патриархата и мизогинията в тая книга са много в промишлени количества. Влизате в въпросния конкурс и така се запознава с Каспен, който е краля на базилиските. Съответно, на секундата имаме инста-лов, инста-лъст и промишлени количества секс сцени. Ако трябва да съм честна, те не са ми проблем. Както споменах по-рано, стила на авторката е много обран и не е вулгарен. Акцентира повече върху чувствеността на сексуалния акт, не толкова върху механиката. Като изключим частичната трансформация на езика на Каспен, което като идея е иззето малко от монстър романите, сме доста конвенционални за момента. So far, so good. Имаме драма лама, имаме секси тайм, но когато имаме инста-лов и инста-лъст, много бързо се губи напрежението в историята и това започва да се усеща много сериозно. Особено когато първоначалната идея на книгата е толкова странна. Другия ми проблем е с самата главна героиня. Малко прекалено наивна и простовата ми идва. Откровенно глупава в някои отношения. Но стоп се люшка от едната в другата крайност. Първо иска да е с Каспиан, после пък иска да е с Лео. Тотално изключих да кажа за този пичага, до такава степен седи като някаква странна кръпка в историята. Това е принца, за който всичките там 13 моми се борят. Потенциалният нов крал. И този, за който всички базилиски там тренират мадамите да са секс богини. Как да е? В началото изобщо не искаше нищо от това Лео, нашата главна героиня. После па изведнъж реши, че е влюбена в него. Безумно е! Да се мутка нашата между двамата и се чуди един ли да е, другия ли да е. Много го обича и един и другия сега осъзна, че много го обича. Защо ги обича, никой не казва. Изникна някакъв много безумен обрат в цялата ситуация. В общи линии, чисто сюжетно, Страп си вади от джобовете някакви неща на рандом и ги лепи едно за други. Въобще
ни пука за логическа последователност, въобще ни пука за причинно-следствени връзки, да има хаос и да има what the fuck. Но ако си в настроение просто така да се забавляваш с някакви тотални безумици, то определено ще ти е фън. Мен продължава искрено да ме забавлява и за сега доста добре се прекарвам с нея. Въпреки че отново казвам, като качество е безумна. За пореден път се убеждавам какво огромно значение има качеството на изказа. Една и съща тъпотия, казана по два различни начина, може да има тотално различен ефект. Стигнах до 75% на Kiss the Basilisk. И нещата стават все по-странни, по-безумни, по-неадекватни. Като цяло, what the fuck? Ти надроби един куп глупости, защото хабер си няма. Дали когато е засърбила на работа и се пика или се Каспион не лъже наляво надясно за щяло и за нещяло под претенциите, че не е лъжа, просто е премълчал за някакви работи. Тя му се ядосва и създава от всяко едно най-малко нещо скандал, братче. Но много бързо му прощава, защото все пак нека да забравяме, че той има вълшебен шлонг. Казва, че няма нищо против да е делка с някакви други хора. После казва, не, ти ще си моя или няма си ничия. След това се обръща и започва да спи с някакви мацки наляво надясно. Иначе е много сърдит, разбира се, че тя му изневерява. Стават някакви съвещания с хай консул на базилиските, които са what the actual fuck? Мистер Алп, какво се опитвате да кажете с това, че това е базилискова традиция и по този начин си засвидетелстват уважението? Това е някаква next level дружелюбност. Моля се, никой никога да не ме посреща така. Като цяло драмата става все по-евтина и по-евтина, по-безумна и по-безумна. Минаваме отвъд турските сериали, отвъд латиноамериканските сериали и отиваме в някакви много непознати територии. Но всичките безумици, това, което ми беше просто черешката на тортата и ме съсипа от смях, беше това как мацката необезпокоявано се стигна до едни дънжани, видя там един пичага и в тъмното му преброи бебките по ръцете. О, май гад! Не мога просто. Остават ми още 25%, но не знам с какво повече може да се топне страл. Това е топа над безумиците. И приключих с Kiss the Basilisk. Това ще е най-абсурдната книга, която съм чела тази година. А може би и като цяло. Седя и гледам тъпо в една точка и не мога да се сетя едно хубаво нещо, което мога да кажа за тази книга. И същевременно ми беше интересно и я прочетох до край. На какво се дължи това нещо? Идея си нямам. Чисто структурно беше някакъв пълен кошмар. Персонажите бяха много зле изградени, абсолютно неконсистентни, никаква логика нямаше зад поведението им. Диалозите бяха ужасно чизи. И това в редките случаи, в които все пак имаше диалози, защото преобладаващата част бяха някакви безкрайни вътрешни монолози, които в някакъв момент започнаха да стават ужасно репетативни. Действието се развиваше на някакви прескоци, нещата се случваха just because. Всичко се нареждаше по някакъв много наивен, много магичен начин от само себе си като чели, който тотално уби съспенса, който и без това беше много малко, защото структурата беше толкова елементарна и толкова предвидима, че ти още в началото на книгата знаеш какво ще се случи нататък. Сцените бяха в някакво промишлено количество, в което по принцип няма нищо лошо, стига да е добре обосновано. Страп се опита да си го обоснове това нещо, като превърна басилиските в някакви много секс-центърта същества. Обаче нещата много грубо ескалираха от средата нататъка. И то не толкова в кинкове, колкото в ситуации, които са просто... Доста дълго време ще ми седи в главата цялата ситуация, която беше с приемането на Тем в Куивъра и онова съвещание на консула на басилиските. Not in a good way, вярвай ми. Може би проблема ми е, че не съм чела достатъчно монстър романи и съответно това сега в момента ми идва малко too much. Но дори така, не знам какво ще трябва да се случи с мене, за да мога да кажа с чиста съвест, че тази книга всъщност е добра. Единственото, което мога да кажа, че беше толкова безумна, че просто няма как да не ти е забавна. И ако в момента се чудиш кой умопомрачен ще публикува подобна книга, имам новина за тебе. Това е само книга първа от поредица. Ще има и втора. Най-вероятно ще има и трета. Ама че странни книжни времена живеем. Но да речем, предвид финала на Kiss the Basilisk, има някакъв резон да се напише втора книга. Но този резон е с размерите на миниатюрния авторски капацитет на Линдзи Страуб. Ужасна съм. Окей. За да съм честна, ще си призная, че всъщност доста добре се прекарах с тази книга. Много ме забавляваше.
Може би заради абсурдната история, може би заради what the fuck моментите, а може би заради някакво нездраво любопитство да видя колко точно зле може да стане нататък. Anyway, книжката е супер, ако си търсиш някаква ефтина тръпка или повод да се посмееш с някакви много големи абсурдизми, но ако търсиш хубава романтична литература, добре написана, с много вдъхновение и с много оригинални идеи, това определено не е книгата за тебе. Давам и 2,5 звезди, най-вече защото наистина много ме забавляваше. И продължавам нататък с Great Big Beautiful Life на Емили Хенри, която влаче вече сигурно от 3 седмици и се оказа много по-мъчна за четене, отколкото очаквах. Някъде към средата съм и предусещам, че това ще е от този тип книги, които са много добре написани, но много неувлекателни. Но нека да видим, има време. Айде, wish me luck and may the smut be with you.